Здравейте, риболовци! Прекрасен октомврийски ден. Затвърждаваме тена от лятото. Но, за съжаление, риболова е труден. Днешния ден започнах с метод фидер. Монтирах една банджо хранилка. Направих си дистанцията и започнах да замятам, но нямах никакви кълванита, никакви индикации. Повече от час, час и половина. И затова монтирах на другия фидер една кошничка. И започнах да замятам с кошничката. Имах извадена една платичка малка, но като цяло и там не вървеше риболова. Но докато си следя връхчето, ми направи впечатление, че има някаква активност тук наблизо. Излизат балончета, размътва се водата. Вероятно, предния ден някой колега в края на деня си е изхвърлял захранката, която е останала. И сега рибите се въртят и реших да пробвам на къса дистанция с плувката и с експандер пелети, да видим на плувката какво ще се получи. Подавам по 4-5 пелети от ръка и подавам тъкана отгоре. Пелетите са 6 мм фишмил и марин халибут. Предварително ги овкусих с малко скопекс, аромат и леко ги навлажних. Не много вода, съвсем малко, колкото леко да са навлажнени, така по-бързо потъват и веднага почват да отделят аромата във водата, отколкото ако ги хвърляме сухи, напълно сухи. На куката съм поставил мека пелета. Много увеличих дълбочината. Доста е плитко, водата е паднала, както казах, може би 40-50 см нивото е паднало. Продължава да има индикации, че се въртят риби. Ако няма резултат на този аромат, White Amino, ще пробвам. Приготвил съм още няколко различни аромати. Да видим какво ще стане. Ако не, пак ще се върна с фидера. И да, ето го, колеги, ето го Шарко, веднага след замятането.
замина чак до острова. Извади над 10 метра ластик, колеги. Отиде под върбата дано да не се оплете някъде. Борбена риба. Среща до острова чакат иди. През това време подаваме много пелетки. Борбена риба. Не се предава. Ето го. Хубава риба. Yes. Така, сега ще подам малко пелетки, отново на близката дистанция и ще пробвам с фидера да видим там дали няма да се получи нещо. Да видим дали ще спасиме капото на фидера.
Подавам си пелетки и ако забележа индикация, индикацията може да е балончета, знаете, шарана се храни по дъното предимно, и ако има балончета или размътване на водата тук отпред, отново ще пробвам с плувката. На фидера, колеги, отново нямам индикация, а тук отпред забелязвам движение и сега ще пробвам отново. С плувката. И да, поредния рибок. Ами, това е, колеги. Днес рибите явно са ми били в краката. Аз замятам с фидера да ги търся надалече. Този по-слабо се бори, но не е по-лош. Просто може би още не е разбрал, че е фанат. Той няма да се даде без бой. Подавам си пелетки. Yes. Страхотна топалка. Коротко сега ще пусна. С тази риба, колеги, ще приключвам днешното видео, за да мога да се насладя на риболова, без да се занимавам с снимачна техника и така нататък. Желая наслука на всички!